Веднага ми казва откъде го намери този пистолет. В мазето в къщата ми. Преди в казармата баща ми беше там и открадна едно оръжие. Знаеш ли колко е опасно? А ти знаеш, че беше на ръба на смъртта? Браво на теб! Първата стъпка е изпълнена. Ти успя да призовеш Кокоши духът. Аз искам да те питам нещо. Още колко задачи имам, за да призова сина ми отново на тази планета? Още 2. Общо 3 задачи. 3? Хайде, довиждане и късмет. Чакай, каква беше втората задача? О, да бе, верно. Втората ви задача е да хванете в плен Кокошия дух. А третата ви е да го убиете. Така от него ще излезнат злите сили и те ще призоват синът ви. Не мисля, че беше добра идея да се разделяме. Спрете! О, предателя, да се махне от тук. Вие не разбирате, имаме нужда от вашата помощ. И за какво сме ти ние, бе? Момчета! Ето го и този предател. Трябвате ни, за да призовеме Чикен. Моля ви. Майка му е много разочарована. Имаме нужда от вашата помощ. Просто е в крайно състояние. Добре. Мир? Но за не последен ритуал. Мир? Да, мир. Обещаваме, това ще е последния ритуал. Кланингът на Чикен Ган се завърна. Нашия най-добър приятел. Айде, момчета. Аз много искам да спасам моя най-добър приятел, който много си приличаме. Кой сте вие? Най-добрият приятел на Чикен Ган. На Джаки. Твоят. Вашия син. О, значи душа с нас. Готови ли сте? Да!